Няма как да изпратим годината облечени неподобаващо, а в същото време и огромен студ навън, така че фита за днес хем трябва да изглежда добре, хем да ни топли. Хайде да се облечем! Започвайки, разбира се, от панталоните, ще сложим тези дънки с малко по-тъмен лош, както и с много яки ципове по тях. И да, гащите са ми на тигри и са подарък от баба ми. Понеже искам да им придам малко по-интересен силует, а и трябва да покажа, че циповете не са декоративни, ще ги разширя горе-долу навсякъде, освен най-долу на кръчолите. Слагаме едни хубави чорапи с мерино вълна в тях. Отгоре започваме с тази термобуза на протест. И ме прави да изглеждам доста по-здрав. Или поне малко. Не, обаче веднага ще я покрием с тази тясна рипсана буза, за да сме сигурни, че няма да ни е студено. Понеже очудващо не сме напълняли толкова покрай празниците, добавям колан с уестърн токата. Сега ще черпим вдъхновение от любимия Джоджо на повечето хора, Джотаро, и ще сложим още един колан, който просто ще си виси така. А за обувки днес ще сложим тези боти от Мома с тази винтидж планинарска естетика, по която съм обсебен в момента, а и са произведени в Италия, което е хубав бонус. Да не споменаваме хардуера колко си отива с циповете. А говорейки за желязо, започваме с Cuban Lock сета, Broken Arrow гердана, един нов пръстен, който ако знаете откъде ми е вдъхновена новата прическа, много бързо ще се досетите и той откъде. И за малко щях да забравя часовника, който за днес е Seiko Alpinista. Разбира се, желязото никога не може да ни е в повече. Добавям и ето тази верига за панталон. И вече мисля, че сме окей. Ароматът ни за днес е YSL Myself. Да завърши цялото нещо, ще наметна ето този Sif Cold Weather Unit Bomber. Това беше видеото за днес. До следващата година.